Клапа! Режисьора на сета. Да. Добре, разкажи малко повече за себе си. 1, 2, 3, проба, как сме? Екстра. Здравейте, аз се казвам Радослав Свирецов, на 25 години съм и фотографията е моят живот. Първата снимка, която ме развълнува, беше в онзи момент, когато почувствах студа в гърдите си, когато усетих как всеки косъм по лицето ми започва бавно да замръзва и момента, в който осъзнах, че понякога трябва да жертваш комфорта си, за да направиш наистина добър кадър. Това беше на Бузлуджа преди, може би, вече 8 години. Пейзажната фотография беше онова бягство от градската среда, от което може би имах нужда. Винаги съм изпитвал любов към природата и точно пейзажа успя да ми го даде и същевременно благодарение на него започнах да обикалям света. Архитектурата ме научи на това, че винаги може да създадеш нещо красиво, стига да вложиш от себе си. Научи ме на това, че не всичко трябва да е подредено, за да е красиво, но същевременно и в хаоса трябва да има ред. Природната фотография е онова нещо, което когато снимам, се чувствам истински щастлив. Когато снимам пейзаж, аз съм себе си, усещам се на място, усещам се откъснат от света. Това е един вид моята медитация, моето бягство. Пътят на един кадър всъщност е доста дълъг, поне при мен. Подлежи на доста плануване, доста проучване, светлина, условия. Както казах, бягам от комфортни точки, обичам такива, които са с по-малко хора, по-трудно достъпни, така че да създам някакво усещане у хората. При много от моите кадри нещата не се случват от първия път. Трябва да отида 1, 2, 3, ако ще и повече пъти, но аз знам, че ако съм се наблязал дадена локация, аз ще се върна там колкото трябва, докато не получа удоволствие от крайния резултат. Случвало ми се да ходя няколко години, всяка година на едно и също място и все още да не мога да направя това, което искам. И може би това е хубавото на фотографията, че подобни неизпълнени мечти всъщност те карат да се развиват и да опитваш пак и да не се отказваш. Пейзажа без емоция ще бъде просто снимка на нещо скучно. Множеството международни награди, които съм получавал в годините, всъщност са нещо, което не спираше да ме мотивира да ставам все по-добър и по-добър. Според мен, добрата фотография трябва да бъде показвана, трябва да бъде гледана и същевременно трябва да бъде оценявана. Така че конкурсите и съответно и наградите са един, може би, добър завършек на един крайен продукт. Но в крайна сметка те не са някаква самоцел, те са просто резултат от вложените усилия. Да, имам всъщност наградата за култура на град София, защото тази награда ми беше връчена заради една много специална за мен инициатива, а именно благотворителната изложба, която създадах преди 3 години. Купи изкуство, дари бъдеще на дете. Идеята беше да помогнем дори на един младеж в нужда да продължи образованието си. И вече успяваме 3 години и ни предстои 4-та. Чувството да видя моя снимка, изложена в Европейския парламент, в една от най-важните институции на нашия континент, е наистина страхотно. Особено когато знаеш, че ти си един от малкото привилегировани да бъдеш там. Идеята на Купи изкуство, дари бъдеще на дете стартира, когато получих финансиране от един проект, който цели стимулирането на културата. Едно от условията бе да създам социална инициатива. Но когато се запитах, си казах, че всъщност е добре да създам нещо, което може да остане и след този проект, да не е някаква самоцел, само за да удовлетвори условията. Така си казах, че мога да помогна някому, защото за мен фотографията е наистина смислена, когато прави добро някому. Това е един затворен цикъл. Фотографията и изобщо изкуството е като, как да кажа, един архив. Един архив на нашето време, на нашите мисли, който, когато погледнем в перспектива на времето, си даваме сметка и яснота какво се е случвало и какво ще бъде. Когато един човек гледа моята снимка или изобщо моите фотографии, искам поне малко той да се пренесе на това място. Както обичам да казвам, в една фотография трябва да има 3 ключови елемента. Първият е композицията, вторият е цветовата хармония,
Но не по-малко важно от тези две е да има емоция в кадъра. Когато човек гледа моята фотография, той трябва да почувства колко съм мръзнал аз, за да го направя този кадър. Колко километри съм превървял, за да го заснема този кадър. Да почувства поне малка част от това, което аз съм изпитал и да се пренесе на това място. Как ти дай някоя идея? Ти си била с мен на всичките ми кадри. Винаги като ме зададат този въпрос, почвам много да се чудя. Не знам дали просто някой кадър е бил труден или лесен. Аз съм си го преживял, просто може би не си давам сметка. А Катито навсякъде ли е с теб? Кати навсякъде е с мен всъщност, защото тя си е с родната ми душа и само с нея обичам да пътувам. Не, на Кати изобщо не е скучно, когато пътуваме, даже много й харесва, тъй като когато правим пътуване и то е с цел фотография, то никога не е скучно. Винаги има нещо вълнуващо, нещо интересно, нещо различно и това го прави много по-интересно от обичайните туристически занимания. А защо мръзне с теб? Защото много ме обича. В момента имам една мечтана дестинация, по която работя и тя е малко различна от това, което снимам аз, защото е свързана с снимането на хора. И то в среда, която може би не е моята любима, а именно студа. Става въпрос за едно племе в Африка, където хората прекарват живота си, гледайки, боготворейки един специален вид крави. Крави, които са толкова интересни, защото имат едни ето такива огромни двуметрови рога и дори самите жители кръщават първите си деца на най-голямата крава. Това, което предстои за мен от тук нататък е също, което съм правил до момента. Просто да се наслаждавам на живота, да посещавам готини места и да ги показвам на хората. Защото според мен света е прекрасен и трябва да бъде показан. Може би не през обикновената гледна точка, а през моята. Тази фотография е от Исландия в една от ледените пещери Йокулсарун, така се казва глечера, където се намират тези пещери. И там има едно малко човече в долния край на самия кадър. Това е моята съпруга Кати, която гледа замечтано нагоре, а от нея ледената формация е образувало нещо като лице, което пък гледа нея. Това, което искам да кажа с тази фотография е, че човек някой път трябва да се вгледа в себе си, за да се види отгоре. Виждам себе си след 20 години щастлив. И ще кажа защо. Защото според мен в човешкия живот има една единствена цел и смисъл, който се заслужава, и това да бъдем щастливи. Всичко, което правим в живота си е за да бъдем щастливи. Работим за да бъдем щастливи, пътуваме за да бъдем щастливи, обичаме за да бъдем щастливи.